Чакайте, осъзнавате ли, че турнето свърши? Ние изпълнихме стадиони с хиляди зрители и дадохме куп автографии на най-различни езици. За мен това беше сбъдната мечта. Не вярвах, че ще преживея това със семейството си. А пък аз блеснах като луната на европейския небосклон. Бях луната на европейските нощи. Беше невероятно. Като сбъднат сън. И незабравимо. Благодаря ви. И въпреки немалките си различия, направихме всичко това заедно. Защото заедно сме силни. Деца, какво правите? Събудихте целия хотел. Самолетът ни чака. Хайде, по-бързо.